през 12 година. През 12-та и 13-та, кога са война обяви, долу с турци и Османлия, камбани жално биеха, чифчи орла покара оставиха, чубани стада забравиха, бакали дютяни затвариха. Заплакани дялко Миланов, кръчмата ни дялко затвори, на мила Радка продума: Радке, ма мила женице, 3 години Радки се любихме, само 6 месеца заедно живяхме. Аз има Радке, отивам долу към турска граница, неузнато дали ще се върна, тебета тука оставям, трудно на 6 месеца време. След 3 месеца, женице, майка ма Радке, ще станеш. Само едно ще ти се моля, ако мен там ме убият, ако и детето момченце на мое име да го кръстиш, хората от нашето село сиракни Делчо да го кръсти. Ако мен там ме убият, на мое име да го кръстиш, хората от нашето село сирак Неделчо да го наричат. Сирак Неделчо без баща. Тези думи Недялко нареди и се в полка зачисли. Долу към турска граница ги свалиха. Нали са турци подгонили, до Одрин карет стигнаха. Но турците чувал сториха. Много българи плениха. Там попадна и Недялко Миланов. В Цариград ги закараха. В Цариград на пристанище параходи да товарят и разтоварят. Денем параходи твариха, нощем ги в телени мрежи затвариха, калове и дъждове лежака, по 300 грама хляб им даваха. Търпяха българи, рубуваха до 16-та година. Недялко на българи продума: българи, мили бе братя, нали сме съюз с гърците? Хайде на гръцки ръце да се предадем. Но без да знаят горките, че през 13-та година България и Гърция съюза развалиха. Тогава са лесно граница минаваме. Една вечер мрежи скъсаха, на гръцки ръце се предадаха. Гърците, като ги забраха, в остров Тасос закараха. Там близо до Нероните. Денем ги караха параходи да тварят и разтоварят. Нощем по 7 души в Полуци впрягаха, маслинови гори оряха. От лошо на по-лошо българи попаднаха. Търпяха българи, рубуваха до 22 година. От 120 души пленници само 36 останаха. Една сутрин Недялко на българи пак дума: българи, мили бе брате, от 120 души пленници само 36 останаха. От турски ръце избягахме, на гръцки се предадахме, от лошо на по-лошо дойдахме. Утре е, брате, Никулден, празника на рибарите. Утре има лодки свободни. Да вземем лодка да открадем, навътре в морето да влезнем, да хвърлим, да се издавим. Кирлясаме, братко, брадясахме на хора, не приличаме. Това не е живот за нас. Сутринта ранко станаха, търсиха лодка и намериха. Навътре в морето навлезнаха. По 3 пъти един до друг прошка вземаха. Но никой не смее пръв да се хвърли, като всеки от тях знаеше, че по тяхните домове се надяват милите майки и бащи, млади булки и дребни дечица. Това време лодка се зададе.
лодката караше Йосиф гърчето. По български им селям отдаде и на българи продума. Има ли някой от вас да знае да смята и да пише? При мене ще го отзема. Живота му гарантирам, заплата ще му осигуря. Като зачу Недялко тези думи, с българи прошка от зима. В лодката при Йосиф се прихвърли. В това време параход създаде. Българи бяло знаме развяха, пленници за Франция заминаха, а Недялко и Йосиф двамата почнаха търговия да търгуват. Караха двама, търгуваха, едра и дребна търговия. Много се добре спогаждаха. Двамата търговия търгуваха до 32 година. Една сутрин Недялко ранко подрани, до лодката застана и към България погледна и дребно сълзи порони. Йосиф Недялко попита: толкова години стана търгуваме, не бях те видел да плачеш. Дали не си Недялко доволен от облеклото и храната или от моята малка заплата, ако искаш да те оженя за някакво наше гъркинче? Чак тогава Недялко се обади: наистина, Йосиф, че много години търгуваме, но не бях ти, брат, поразправил. Кога от България потеглих, оставя булче трудно на 6 месеца и си на Радка поръчах, ако е детето момченце, на мое име да го кръстя. Сънувам с нощта булчето, милувам Йосиф детето. Ако си човек съвестен, вземи документи да ми снабдиш, като търгувец в България да ме изпратиш. Ако ме чака булчето, ако е живо детето, при тебе няма да се върне. Ако Радка се е оженила, ако детето го няма, тогава пак ще се върна, тогава да му ожениш за някакво ваше гъркинче. Йосиф излезна човек съвестен. Взема документи, му снабди, като търгувец в България го изпрати. Стъпна Недялко на българско, взема шепи пръси и целува и на ума си думаше: жив бях, Боже, на българско да стъпна. Но каква ли ще бъде картината, кога в село си иде, ако Радка се е оженила, ако детето го няма? Случи се дена неделя, кога в Папазлий пристигна. Старите в дюкяна пиеха, младите вънка хоро играяха. В неговата си кръчма отиде, гледа брат му на тезгяха. Шишенца си вино поръчи. Тихичко брат се попита: той ли е село Папазлий? Имате ли човек изгубен още през 12-та година? Тогава с брат му отговорим: това е брат ми Недялко. Остави буля трудна на 6 месеца. Мъжка е рожба добила. На батево име го кръстихме. Хората от нашето село Сирак Неделчо го наричат. Сирак Неделчо без баща. След малко кръчма затварям. На Сирак Неделчо булче ще вземам. Недялко на брат си продума: може ли Сирак Неделчо да извикаш? Нещо за баща му ще каже. Бехме заедно в Гърция. Сега съм в Лестово завръщам. Отиде Недялко, брат му, и на Неделчо извика: ела, Неделчо, в кръчмата. Човек от Гърция пристигнал. Нещо за баща ти ще каже. Неделчо на мила майка извика: фърли и майко черно от глава. Татко бил жив в Гърция. Човек от Гърция пристигнал. Нещо за татко ще каже. Заплака Радка за реда: тъй ли ти било чедо писано? Без баща майка да те роди, без баща да те отгледа, без баща сватба да ти прави. За много хора връщане имаше. Така ли твоя баща няма да се върне? Побърза, че чумута го забера и го в кръчмата заведе. Нали ги двамата запозна? Неделчо на пътника продума: може ли, чичко пътнико, на моята сирашка сватба да дойдеш, вместо от баща да ме бъдеш? Нали са Недялко съгласи? Нали са адети българи? Българския, кога са сватбари събраха, бубалъци и кумове, за младо булче тръгнаха. Тръгнаха и пристигнаха и се на трапези наредиха. Недялко накрая стоеше. Булката им на доженника от човек на човек минават. Минават, ракия дават, прошка се вземат.
Кога стигна реда до Недялко, Неделчо на пътника продума: я си дай, чичко, твоята десна ръчица, вместо баща да е целуна, че много е тежко по света човек без баща да расте, значи без никаква закрила, а най-е тежко без баща сватба да правиш, да няма кой да разполага. Не можа Недялко да се стърпи. Стана, пригърна малък Неделчо, пригърна и го целуна и на Неделчо продума: разполагай, чедо, колкото можеш. Аз не съм пътник непознат. Аз съм Неделчо, баща ти. Сега с отпленство завръщам. Татко е, чедо, до тебе. Гледа го малък Неделчо, гледа го Неделчо и пита: ти ли си, татко, не знаем? Не знаем, татко, непознат. От черната земя е ли изникна? От синето небо ли касна? На моята си рашка сватба да дойдеш. Кога сватбата привърши, Недялко булката и младоженика забера, на двамата им разправя за неговото пленничество в Турция и Гърция, как се в България завърнал, каква е сватба намерил, а те двамата пишеха, всичко го на песен направиха. Пред много хора да се пее, да слушат млади и стари, какво насят войните.